Здравейте! Днес ще ви покажа две малко по-различни снежинки. Започваме на бледо-розова основа с тъмен цикламен цвят. Правим си звездичка с 5 лъча. Аз, тъй като много не обичам да рисувам звездички, си ги правя по старата изпитана схема. Съединявам си ги по този начин и запълвам вътре с цикламения цвят. След като запълня, малко ще си дооформя звездичката, където имам някакви кривинки. Трябва да е, що годе по-равничка, да не е много разкривена. Оправяме и последния лъч и вкарваме в лампата. След това я обкантваме отвънка с такъв кант като рамчица. Общото повтаряме формата на звездичката. Добре е да направим това обкантване на равно отстояние, доколкото е възможно. Все пак, нали, човешка ръка е нормално да не е съвсем точно навсякъде, но се стараем да е приблизително възможно така най-равничко. Работим си с четка 10 синтетика. Довършваме си последният лъч. И като довършим последния лъч, отново полимеризираме. Покриваме си с матов топ. И отново полимеризираме. Започваме да си правим елементите на самата снежинка. Започваме с вътрешната част. Правим още една звездичка, пак що годе на равни отстояния. От краищата на първата звездичка работим с бяла гелова боичка. Идеята е да направим една наистина по-различна и по-интересна снежинка, да разнообразим малко. Започваме с главните лъчи. Поставяме капка в началото и дърпаме съвсем тъничко до върха на вътрешната бяла звездичка. Правим така и 5 основни лъча. Правим междинни по-късички лъчи. Съединяваме с ъгълчетата на външната рамка. Пак от дебело към тънко. И сега на основните лъчи си правим като малки листенци, пак от дебело към тънко. Правим го на всичките основни лъчи. Когато вече не е удобно, си завъртаме типса или ръчичката, така че да ни бъде удобно. И сега добавяме такива допълнителни малки листенца и на тези късичките междинни лъчи. Колкото по-чиста и детайлна рисунката, толкова по-добре. Добавяме едни малки точици на върховете. Добавяме и на ъгълчетата по още 3 точици. Една по-голяма, 2 по-малки. И една в центъра. Вземаме си някакво сухо брокатче, по нашия избор с блясък, без блясък, може и с акрилна пудра, поръсваме си, изчакваме няколко секунди, тупаме и вкарваме в лампата. След полимеризация изчистваме излишното количество брокатче. Продължаваме следващата снежинка. Тук отново ще си направим една петолъчка, само че няма да използваме схемата, защото тя ще е с малко по-тънки лъчи. Мерим си къде ще ни е центъра, разчертаваме си лъчите, на що годе равни разстояния едно от друго. Правим и вътрешните ъгли между тези лъчи. Пак си ги маркираме и 5 и почваме да съединяваме с върховете на нашата петолъчка. Тук ще ги направим, както казах, по-дългички, така че още докато ги рисуваме, леко ги дораздърпваме. Станат по-дълги, по-финни. Четвъртия предпоследен лъч, 5-я лъч. Имам малко да дораздърпам. Моята петолъчка по-скоро прилича на морска звезда. И като сме готови, полимеризираме. Правим допълнителна междинна декорация, като още една петолъчка, обаче разминати. Маркираме си другите лъчи по средата между наличните. И сега ще съединим само с линии. Съединяваме към първите лъчи. Новият ъгъл е вече готов.
Продължаваме с следващия. Стараем се пак да е щогоде симетрично, доколкото е възможно. Един по един си правим всичките нови лъчи на новата ни петолъчка. И когато сме готови, отново полимеризираме. Покриваме се с матов топ, полимеризираме и него. И сега започваме с релефната част. Правим си допълнителни бели лъчи вътре в първите. Правим едната част от лъча и довършваме в основата с едно малко листенце, за да се получи ето така като сръчице. Пак почваме от дебело към тънко. Правим и последният пети лъч. Продължаваме следващия декоративен елемент. От другите лъчи прекарваме по една линия от върха с посока към центъра, пак от дебело към тънко. Започваме пак с междинни листенца, по 2 листенца от всяка страна към последните лъчи, които направихме. Завъртаме си ръчичката така, че да ни е удобно. Предпоследен лъч и последен лъч с 4 листенца. Тук сега от другите връхчета прекарваме и ето такива мънички елементчета, пак от дебело към тънко. Доста интересни стават по този начин снежинките, доста разнообразни. И смятам доста красивички. И сега слагаме по една точица на всяко от последните връхчета, по които работихме. Слагаме една централна точица и сега ще си допълня с по още 3 точици на празните връхчета. Отново си поръсваме с някакво брокат. Сега ще използвам брокат с блясък, не матов брокат. Поръсваме, тупваме и полимеризираме. И тук вече виждаме след почистването и след полимеризацията готовите снежинки.